елемент, който трябва да сложим. И стабилизираме тази керамида. Преди малко клиента видя на другия скат 3 от тях и ме пита някакъв проблем ли има. И аз му обясних, че това са интегрирани керамиди, които помагат за правилната вентилация на коктейла. Правилното изграждане. Да разбра и също може би 13-ти ден, който работим по този покрив. Смелка ми е майстор за 3-4-5 дни. Идват, правят ви покрива и се тръгват. След това си дивят телефона. Когато клиентът ми каже много бързо, което един покрив се прави за 3-4 дена, казвам, че няма как да стане. Че аз не съм такъв майстор, който да направи нещо много бързо и не знам всъщност. Почти съм сигурен, че не може да е много бързо и много качествено. Но може и да има и такива колеги. Всички да работят много бързо и много качествено. Това е такъв тип старите покриви, при който билата едното е по-ниско, другото е по-високо, сливат се, като там преди години, като започват и задавах въпроси, защото много неща ме интересуваха, исках да ги знам. Питах ме това как се прави, ами има ли капак за тук, има ли капак за там, и много често получавах отговора, виж какво, това сега вече е майстор. Да си майстор, вече трябва да се прояви твой майсторлък и да го мислиш и да го направиш. Така че да няма проблеми. Много дълги години. Не един живот. Обичам да казвам, ще падне, гама няма. Защото и такива случаи има.
И майстора го няма и почна това. Най-важно за мен, аз си мисля, че и за клиента, който търси правилния майстор, е този майстор да може да обясни кое, как се прави и защо се прави по този начин. Когато разбере каква е целта, каква е идеята, тогава може да отсети самата изработка. Аз така го вижте какво става, аз ще кажа как ще го направим. Аз така го правя. На тука ще сложим и трябва този елемент за вентилация. Слагаме две летви, ще повдигнем лука и въпросът е да хванем капката в керемията, няма да имаш проблеми. Да, вероятно. Но ако се появят проблеми, трябва става условно за всички. Най-вече за спокойно покрива не тече. Onda начало 12 най-добрите кереми. Реално клиента това съди за един добър път. И че е нареден красиво. О, видиш какво е тепът. Всъщност е нужно да се обърне малко повече внимание. Просто реално всъщност е нужно да изберете правилния майстор. Надявам се да помогна на да изберат правилния майстор, като знаят с тези клипчета кое как се прави, защо се прави. Има няколко въпроси, които можете да зададете на един майстор и да разберете веднага дали той иска да направи култура или иска да изкара